Здравейте хора, аз съм Pixel Pro Play. Днес ще играем Майнкрафт. Промених си малко името, хора. Промених 471 на Play. Да, днес ще играем Майнкрафт наново. Да, така. Да, прецакане ме клавиатурата, знам. Не знам какво е станало. Какво? Не знам какво е станало. Така, една карта от началото и това. Така, нека тръгваме. Чакаме. Те ли ще ни пусне, бате? Мали. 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 Окей, намираме се някъде. Не се знае къде. Добре, нека почваме. Да, от първото ударих тревата и ми се падна. Се на трева. Шумица, шумица, шумица. Шумица, шумица, шумица. Шумица, шумица, шумица. Да. Абе, ние къде сме, бе? Карта 1. Овца! Овца! О, бела овца. Защо направих тук крафтинг тела? Нищо. Резервни. Така. Спря да лаги. Найс. Трябва да намеря някъде бял цвят. За оцвета тази вълна. Тук, нали знаете, че може така да се направи. Да сложиш бяло и някакво друго цвет. Не става. Не, майче не може. Пишете в коментарите. Аз спомням, че можеш или... Не знам. Не съм играл. О, е! Кол. Няма да нападне нещо. Мале колко мишки. Прилепи, какви мишки. Аз...
къщата ще ни е малка, това ще се развива. Ма трябва да меря някъде такова хора, място, където е пространство. Няма дървета толкова. Или например страни да имаме дървета, е това ще приема. Добре, колко камък събрахме. Аз като излеза на равно място, ще изкопа надолу една мина. Не, тя ще ме вътре в къщата, така че... Добре, бе! Бат се Сандев! Майче... Или не? О! Равно място, виждам, майче. Да, равно е. Овца! О, две овци! Супер! Чакай, бе! Но те изколам! Овца! Аз помня, че майче не ставаше. Тикви. Смяка, ако има начин, означава село някъде и тикви. Така викаше един мой приятел. Сега знаете ли каква ще ми е къщата? Тука перфект място. Тураме те тази вълна е тука. Се знае. Отстрани имаме дървета. И почваме. Даже и тук има дърво имаме. Гледайте аз как си я мисля къщата. Но... Ще взема една брадва. Трябва ми само опа. Мале, защо лаги така, бе? Не трябва да ги правя обработени дърва, само е такива. Не обработени такива. Аз ще измислим хубаво къща. Добре. Къде беше местенцето? Тук. Гледайте сега какво правя. Така. Чай, това ще отделно. Ясно. Не. Чай, трябва да са точно. Не видях колко блока беше. Ще проверя. Все пак. Добре. Спръчка. Така. Но, не.
6 блока. Окей. Let's do this. Не. Така. Окей. Let's do this. Значи са 6 блока. Давай. Чай, бе, чай, хора, обърка се. А. 4 блока. Да си правим креват. Предлагам. Фо! Цера! Майнкрафт. О, папе! След 100 години по-късно, бате. Така, отиваме си работиме. Отиваме да работиме, бате. Хора, да знаете, че само е така го правим и цялото ще е такова, ще се вижда какво има вътре. Има стъкла. Няма само, например, такива дъски. Да знаете. То ще получи много хубаво всякак смисъл. Ето какво представлява. И тук е това, всичкото ще е прозрачно. Да, хора, отдавна не съм качвал, знам. Така.
печки. О! До нас има камък, окей. Поне тук. Поне за една кирка и една печка ще стигне. Даже за две. Супер. Така. Така. Ако инвентара си продължим. Така. Опа. Така. Нямам кол. Какво се направи? Я. Няко, бе. Мале, гладен съм вече. Няма нищо, лате. Няма нищо. Питам се да бягам, бате ме не мога. Дърво му събереме. Така. Окей, let's do. Насрах се! Тим да копам! Маце Съндев! Тим да копам. Нека да си. Това ми опада. No, така, опа. Няма къде да слона къщата ни минута. Кому определено. Ние почваме да копате, не, Кого? Мога да намерим някъде тук. Нищо не виждам какво правя. Сега, окей, но... Хора, аз мисля да приключвам за днеска. Това е първи епизод на оцеляването. Във втори епизод вече ще направим стъкла. Аз ще играя извън кадър. Тук ще направя кол стъкла и... Добре, хора. Айде, чао. И забрах да ви кажа, поставете един лайк, абонирайте се за канала ми и... Да, хора, да ви видят известия, когато кача, например, втори епизод на Майнкрафт оцеляването. Айде, чао, хора.